Здравейте и добре дошли, аз съм Стефан Стевкич и днес ще играем Grand Theft Auto 5. Ще обираме банки. Махна тази музика. Ще обираме банки. Така, започваме с първата си банка. Това е мод по принцип, да знаете. Който не знае, това е един мод, който може да обирате банки. Тези банки, къде го гледате в мапа, не са само те, защото не съм минал всичките почти мисии, не съм отворил явно мисията с голяма обър, но като го отворя ще ви покажа и там как се обира по-големите банки. Какво направи, бе? Това за първ път го правя и полицията минава. Кой си му казва, не са закачали с него, не. Повече колко виждам с тия работи. А то как знае това? Чуй. Ще върна после купчето, ама... Много куки, бе, много куки, много неща са... Ключът, бе. Много работи. Добре, стигнахме до тази банка, но стиските палци да мога да отключим. Окей. Така, почваме. Влизам спам. До земята, без да мърдаш. Защото вече напушим дори. Да не убирам никакви пари. Има още една кана. Много внимателно. Стойте и не мърдате. Така, идвате тук, когато ви се покаже нещо, искате само и пак очаквате да пробие. Аз в момента ще направя така, тъй като на мен не ми се слуша тази музика. Обаче пак се включи. Пак се е включила музиката. Чакайте. Тия трябва леко да ги поплашим. Така се чува музиката. Съжалявам. Това е музиката на мода. И заради това. Още малко става. Трябва да ги държите долу-горе. Принципно това е с сложител. Добре, взимате това и отваряте просто въртата и почвате да взимате парите. Сет банка. Принципно
Така, както правите? Ето, пробиваме. Чакай да поистина малко. Да поистина. Да. Добре. Разбихме го. Това е край. 600к не е проблем за нас, тъй като така добре, сега тук има полицай. Ще се опитам да избягам колко си може по-далеч, така че ще имам някъде обичайно място, където може... Не такова, ще се скрия, не все така. Принципа зад мен елата и не мисли да ме изпуска, така че... Ето тук ще влезна. Разповивай. Не мога да ме изгуби. Маму! Да, просто прекинах вътре. Това не е проблем. Така. Опа. В принципа мога да цъфкам. Така. Но сега пак е проблем, защото сега ще стрелят, ама няма проблема сега. Проблема, ако знаех къде можеше да се скрия. Не. Аз завъртех играта. Някъде тук, ако мога случайно верно да се скриеш, окей. Ей! Ти се шива играта, но... Да се шиваш, лапа. Да се шиваш. Не, гръба.
пак. Боже, Господи, Татко Исусе. Втори опит. Но успешно беше. Успешно си беше за ограда, но за бягство не успешно. Тъй като мога да пиша какво да преследват полиция, това ще е много по полиция. Та пак. Майко мила. Тъкмо щях да преходя нещата. Така. Просто ще използвам само това кът, така. Коя банка сме брали, защото принципно ето трябва да сме, така че майко мила. Тъпо, много голямо тъпо, тъпо е просто. Как така няма да не успея? Това е много глупо. Много глупо съм го направил, извинявам се много. Няма да се повтори. Просто не е трябвало, но такъв е начин. Просто сериозно не е трябвало да става такъв начин. Сега какво такова? Сега не съм искал да го направя нарочно, но с това ще имам скок, мисля, че ще умия това ще скок. Така, тим. Майко. Отиваме да преспим. Отивам да преспим, да мога разстрелвам неща, къща. Връща се. Как може така да стане, човек? Как може? В смисъл... Добре го направихме принципно. Друг път ще се действа на план. Къде какво ще го направим, как да го маркираме и къде да избягваме. Защото факт, но... Това е проблем. Това е проблем. Така. Оп. Не бе. Опа. Но факт, но... Я се прекина преди да се легна. Значи, запомнете едно, когато вече не ви дават име, т.е. минута, трябва да изчакате 24 седми тук в играта, като ви се мина целия ден. Заради това е по-добре... майко мила. То само да се замъбие. Е по-добре да дойдете и да преспите в тази игра. Така отиваме, преспиваме на едно бързо. Отиваме да преспиме. Майката.
Тъпо. Тъпо. Тък му викам. Минаваме една какво стане. Ще избягам бързо. Аз проверих. Проверих се. Няма нищо. Все пак сега имаме наблизо една банка. И то до полицията. Майко. Майко. Не е факт, но... Не е факт, но това ще бъде епизода. Като берем банката, ще спра епизода, защото е... Мисля, че е твърде много видео. Добре, бе! Бах си малката. Как може така? Майко. Полицай. Разкарай се, бе. Какъв нахален. Защо така? Аз стоите ме, бе, преди да такова, почвата да цъфката. Така. Почвата да ме гоните. Стойте да си минал с както си трябва работата. Добре. Мисля, че избягах пътя. И тук може да бъда. Добре. Тъпо. Колко бързо избягахме? Не забелязахте ли колко бързо избягахме от тях? Така ще взема тази джикпаса, защото... Здрасти, дано да не е това. Как не е полиция, видя. Ето, полиция. Трябваше да убие по-рано. Трябваше директно да убия. Не. Трябваше да го убия то, за да види каква полиция ще ми вика. Дали ще бъде община? Ако е така. И направя ето така. Да видим. Им какъв ще е резултата, като минат тук и видят дали има кола. И въобще дали ще минат. Обаче G-класата си е много добра. Вижте колко е добра. Обаче те се вързат там, къде съм откраднал колата. Да, пак не мога да вземат. И де факто не мога да видят колата, но дано. Видяха. Добре, бе, как така видят?
Това ще го карам лекичко. Леко. Лекичко ще го карам, за да мога да стигнем до тази банка, иначе така. Бабу! Ай, няма да ги взимам. Обаче... Тарикът. Добре де. Да факно. Почвам. Мъри. Така, почваме. Пак се става помпа. Долу на земята. Вече ми е писнала глас. Разбирате ли? Писнал ми е глас. Писнал ми е гласа. Камери, мабери, не интересува. Стойката. Искам също на лице да. На лице, защото почвам да стрелям. На лице. Така, малко ще почупа тия стекла. Обаче това май е бронирано, нали? Да проверим. Все пак дали е бронирано. Дали се бронира? Или не си? Бронирано! Да пак е бронирано. Апарати. Ходилници. Всичко окей. Взимаме ги тия работи и почваме втория мис. Обаче ми дават едно и също. Явно ето пак същото. Тук явно сме в същата. Айде да. Дано да се заслужа. И половина милион пак ще е доволно, защото поне ония милион не можахме да го вземем, но... Я да им. О, добре. Добре, няма какво да... Не си така.
Това е, сега вече трябва да бягаме. Просто бягам я някъде и това е. Няма да стрелям. Не, този път не. Ако спра... Запахме... Не видяха ли ме изобщо къде влизам? Аха. И факт, ако ме видят тук. Добре. Добре, минахме мисията. Минахме я. Потенциал. Добър. Това е добре. Браво. Добре. Добре, добре. Само ще гръбна. Ще я гръбна. Ой, мамо. Добре, чао.